делото, супер. И пак съм го загубил, защото Антуанета помолих един документ да ме разпечаташ. Значи... Ама моля ви се бе, господине бе. Така ли се влизаш? Щях да се задавя, да вляза в болница, да изпусна сумати дела. Поне чукайте. Господин Абокат, аз точно за чукане съм дошъл да говоря с вас. Сега. Значи, господин Абокат, искам на момента да ми развеждаш с то с моето сурат паткан жена ми. Те от община Бяла Слатина, ако знаеха, че сме брутовчеди, изобщо и нямаш да се женим ни. Разбирам, искате да се разведете. Какъв е точно казусът? Абокате, не знам кога ме питаш, ама аз ги хванах да ги дранчат направо, ти казвам. Тоест, хванали сте съпругата си в изневяра? Абокате, аз ти казвам, че го хванах да го плющят, ти звенирявала била. Ясно бе! Видял си ги да се самокупляват. Аз му казвам, че той купява ли са аз на доктор ли дойдох, на Абокат ли ти? Аз ти говоря, ти ми приказваш, дай да се разбираме. Добре бе, човек, но ти трябва свидетел. Имам свидетел, бе, как да нямам? Исма, гел бърда, Абокат гелдим. Ади, гел, гел. А, здрасте, господин прокурор. Сядай, сядай. Тос не е прокурор, Абокат е тос. Бе. Марина, тос мошенник малко назад. Давай да се отива, бе. Спокойно бе, Исма. То се е честен мошенник. Дай тук ще стоим. О, ко праше, ще убиш Абоката, бе? Моха ви дах, бе, ко? Така, господин Исма, вие видяхте ли факта да изневявате? Ко каза, ко? Видяхте ли факта видяхте ли? А, да, да, видях го факта. Той, значи самия факт, значи разбираш ли, аз, той вътре беше. Аз видях фактурите като са клатър. Чао. Така. Разбирам. Как си, мамо? Аз на археолог ли ти? Сада ръвко прави, човек. Искате да се... Аз на...